Многофункционалната обучителна проходилка Тавалакс – иновативно и издръжливо решение за деца от 6 до 24 месеца, съчетаващо качество, безопасност и удобство. Лесно се превръща в буталка-количка, придружавайки детето от първите стъпки до активните игри. Предимства: 2 в 1 – проходилка и буталка-количка. Високо ниво на безопасност, спирачна система, защита от падане по стълби, предотвратяване на прищипване на ръцете. Комфорт, меко седалище, здрава облегалка, поставки за крака. Развиващи функции, музикален и светлинен панел, учебен волан и бутони за развитие на моториката. Качествени материали, екологична PP пластмаса, здрава конструкция до 50 кг. Тавалакс помага за развитието на равновесието, координацията и мускулната сила, осигурявайки безопасна и забавна среда. Това е повече от помощно средство за ходене. Това е надежден приятел в ранното развитие. При покупка получавате и уникална PDF книга на УАБ Пигус за историята и предизвикателствата на марката Тавалакс.